Движение да има, движение да има. Ставай веднага! Абе, паднате на земята, бе, давай, бе! Ставай веднага, бе! Не си давай гърба, върни се. Дръж го за врата! Не пускай! Няма да пускаш! Когато си готов, тупаш. Така му държиш само каската. Няма да стане. Давай, давайте, бе, давайте. Айде, стиснал си му само каската. Не му държиш врата. Ставай, ставай. Айде, главата пази. Не му обръщай гръб така, бе. Не трябва да глава. Стига. Поздрав!